това, че ми помагат, ми вдъхва много сила и надежда. Опитвайки се да съберем някакви пари с теснозречението на Ади. Това може да направим и по този начин помагаме. Наистина българите могат да се обединят и да помогнем на това момиче. Кажа България, вие казвате Ади. България? България? Прекрасна момиче, изключително красива и имам чувство, че по-скоро тя помага на нас в нейната борба, отколкото ние на нея. Другото е, че сумата е почти събрана, а това, което е събрано до момента, с тази сума Ади може да замине, така че нямам търпение всичко да приключи много добре за нея. От понеделник в центъра на Бургас е опъната шатра, в която млади хора, обединени от социалната мрежа Фейсбук, приканват жители и гости на морския град да дарят средства за спешно и неотложно лечение в чужбина на 19-годишната Аделина Коджабашева. Любопитното е, че тези девойки и младежи дори не познават Ади, всеки обаче е заразен от идеята да помогне. Ние младите имаме гласност и се обединяваме под името на кауза да спасим Ади. Учениците дават джобните си за ксерокс. Сами разпечатват снимката на Ади на листовки и ги раздават на минувачите, убеждавайки ги да пратят СМС и да й помогнат. Ще се разделим на групи, ще обикаляме кварталите и София, ще разпечатваме ето тези листчета и ще молим хората да изпращат поне по един СМС. Аз пратих СМС за Ади. И аз пратих СМС за Ади. Ние пратихме СМС за Ади. Аз пратих един СМС за Ади. Аз пратих СМС за Ади, изпратете и вие, защото всеки един от нас може да е на нейно място. Ние пратихме СМС за Ади. Аз пратих СМС за Ади. Ние пратихме СМС за Ади. Пратете и вие. Холата помага. Може. Ако може помага Бог да помага тебе. Моля те, помага това момиче да живее.
И просто искам да кажа благодаря на цяла България за помощта, която дадахте на семейството ми и най-вече на детето ми. Затваряха се едни огромни железни порти пред мен. В един момент аз казвам, добре, окей, тази се затваря, отивам на другата, на третата, но никога не съм спирал да се боря. След това хората помогнаха, кампанията тръгна и преминаваш през най-различни такива моменти, в които трябва да го осъзнаеш това нещо, както и самата Ади. Тя си беше едно дете, взеха я от чина и в тези тежки обстоятелства, които на нас не се случиха. Как да се изразя? Да, тя ми е дъщеря, аз я обичах и с голова. Детето ми е спасено, спасиха го хората, спасиха го позитивизъма, който де-факто беше през цялото време на кампанията. Това е спасението. Позитивизма, който пращаха към нас, се усещаше във въздуха. Значи, мисля си, че парите в случая бяха важни, но този позитивизъм беше по-важен от парите. Това е мое мнение. Аз така усещам цялата кампания. И аз имам чувство, че всяко едно левче, което е дадено с СМС, е било зареждано с позитивизъм. В това съм сигурен. Освен болка, тя нищо друго не усещаше. И обаче семейството го усещаме, този позитивизъм го усещаш, не знам, то е някакво вътрешно такова усещане, разбираш. Връщам се винаги назад, какво е станало, на кого трябва да благодаря. Всяка сутрин съм се опитвал да благодаря на хората. Всяка Божия сутрин по някакъв начин съм си мислил какво да кажа, как да се изкажа. Не знам просто дали мога да изразя благодарността си с думи. Мислил съм се да казвам поименно хората. Но това по принцип е много измъчващо. Трябва да дадем надежда на следващите хора, които са след нас, защото има много болни хора, които не виждат никаква надежда. Аз си мисля, че надеждата трябва да умира последна. Смисъл, това е някакво тъпо клише, но не трябва да спираш да вярваш, че ще стане, защото ако нямаш вярата, няма как да го направиш, разбираш.